Нов прочит на класиката, представен от Райфайзенбанк. Кредитна карта без разходи през първите 3 месеца. И модерни аксесуари за плащане във всяка ситуация. Райфайзенбанк. Твоята лична банка. Каква изолация е нужна, за да не пречим на съседите? 30 см. Но пък на вас ще ви отеснее. Затова, защо не вземете едни електронни барабани? Смарт решение за новия ви дом с жилищните кредити на Райфайзенбанк. Райфайзенбанк. Твоята лична банка. Нов прочит на класиката, представен от Райфайзенбанк. Кредитна карта и аксесуар за плащане без такса за издаване. Райфайзенбанк. Твоята лична банка. Нов прочит на класиката, представен от Райфайзенбанк. Кредитна карта и аксесуар за плащане без такса за издаване. Райфайзенбанк. Твоята лична банка. Нов прочит на класиката, представен от Райфайзенбанк. Кредитна карта и аксесуар за плащане без такса за издаване. Райфайзенбанк. Твоята лична банка.